Здравейте, дами и господа! В студиото на медийна група Добруджа ни гостува доктор Росица Бояджиева, която към момента замества диригента в духов оркестър Добрич, а там има новини. Здравейте! Здравейте! Много ми е драго! Благодаря за милото посрещане, за това, че обръщате специално внимание на духови оркестър. Имате поредица от срещи, и то с младите хора. Изнасяте концерти в учебни заведения. Кога започна инициативата? Колко са вече проведените концерти? Къде? Това е традиционна инициатива на духови оркестър на град Добрич. Откакто го има оркестъра, се провеждат тези срещи с най-младите. За съжаление, 2 години се прекъсна тази традиция заради пандемията. Нямахме достъп до най-вярната си публика. И сега бързаме да се наваксаме, защото, честно казано, най-много ни липсват тъкмо те, децата. Те са най-вярният индикатор дали хубаво сме си свършили работата. Защото дори колегите професионалисти могат да кажат нещо, което не е съвсем истина, докато при децата няма куртоазия. Те са много искрени и тяхната реакция ни дава наистина представа какво се случва. Дали добре сме свършили нещата си, дали вярно сме намерили тона, стила, интонацията. Какви са впечатленията от досегашните срещи с децата, от концертите, които досега изнесе? Много обич. Много, много обич. Прекрасна реакция. И най-хубавото, което установихме тази година, е, че децата се радват най-много на българските народни хора. Свирихме жанрове най-различни, защото това е всъщност богатството на нашия оркестър. Имаме възможността да представяме най-различни жанрове, не само народна музика, не само естрадна, не само класическа, не само джаз, цялата съвкупност, цялата палитра, която съдържа музиката, е наша територия. Но пак казвам, огромна радост беше за мен да установя, че тъкмо българската музика, българските хора стигнаха най-близко до сърцата на децата. Реагираха много спонтанно, хората бяха безкрайни, радостта, емоцията, виковете още не искаха да свършва. Така че... А всъщност да уточним, тези концерти кога се провеждат? В учебно време ли? Какъв период? В детските градинки се провеждат веднага след заниманията на децата в сутрешния промеждутък до техните обедни занимания, обяд, почивка, така. На дворовете, за да имат възможност и въздух да подишат, да и потанцуват, да има възможност да дойде цялата детска градина. В училищата отново се случват на двора. В големите междучасия, така правят колегите, че малко разтеглят междучасието, за да бъде възможно да се случат нещата. Вече сме били в училище Свети Климент Охридски, в училище Димитър Талев. Били сме в 20-та детска градина Радост. Предстоят срещи с децата от 18-та, от 25-та и от 27-та детска градина. Надявам се, че ще бъде по същия начин. Пропуснах да кажа специална благодарност също към екипа на училище Христо Ботев. Вчера изпратихме децата, връчвайки свидетелствата точно с български народни хора. Предполага се, че по-малките деца са по-искрени в реакцията си към музиката. Категорично, категорично. Затова пак повтарям, аз вече го споменах, търсим не случайно тази среща с децата. От една страна, що касае чисто образователната страна,
Ние подпомагаме учебния процес именно с тези междупредметни връзки. Когато се прави този урок или това забавно междучасие, се осъществява връзка между история, между музика, физкултура, между български език и литература. Това е един чудесен повод децата да обединят знанията си, да демонстрират уменията си по тези предмети. Всички в момента постоянно коментират как децата са сякаш от съвсем друго тесто. Постоянно забити в телефоните и сякаш откъснати от корените си, откъснати от пряката връзка с класическата музика, например. Как според вас се възпитава действително любов към музиката в новото поколение? От най-ранна възраст. И много хубаво е това, че колегите от училищата, екипите на всички училища в нашия град, на всички детски градини реагират по един и същи начин. Много открито, много добронамерено, много отзивчиво. Така духовия оркестър има достъп до децата. Още тогава, когато тяхното сърчице е най-отворено и най-способно да възприема, от тук нататък те стават наши почитатели. Освен тази традиционна инициатива, която провеждате от поредица от образователни концерти, сега предстои летният сезон. Какво ново в програмата на Духов оркестър Добрич? Програмата е изцяло обновена. Вие ще чуете това, което сме приготвили в дългите зимни месеци. Има много джазови нови творби, има много популярна музика. Заповядайте, по традиция отново, ще имаме концерти и на площада, и в парка. Нека още маничко време да мине, за да уточним датите и часовете, за да не подведа слушателите на радио Добруджа, да имат точната информация. Добре. И още един ваш ангажимент вече като диригент на оркестъра в Търковище. Там има ли новини? 55 години се навършват тази година от създаването на духовия оркестър на град Търговище. Ще направим една поредица от изяви, като в момента се подготвя изложба в историческия музей. Госпожа Светла Аврамова поде така много радушно инициативата да събере данните, информацията за нашия оркестър там и да направи такава изложба, която да бъде дълго време достъпна до гражданите на Търговище и съответно до гостите на града. След това на 7 юли ще се проведе празничния концерт, посветен на годишнината. Ще имаме много гости и колеги диригенти, и от чужбина. Така, това се случва в момента. Ще има естествено традиционните срещи, съвместни изяви с драматичния театър. Ще има концерти на открито.